Дами, дами и господа, много се извинявам за облеклото, не е задължително винаги да съм с дрес-код на костюм, но въпреки това сте ме виждали много често. Въпреки ситуацията, искам да попитам следното нещо. Абе, инженерите нямат очила, така. Очилата са скъпи, оптиката, дизайна е така. Лекарите, лекарства, всичко е скъпо. Имам на предвид с продължението. Но ме е чудно, потвърждават столична община абсолютно всяко нещо, което съм направил, че е вярно, обаче те не мислят, че е било доказателство. Текстовете не били доказателство. Инспекторите и те смятали, че било, не е било доказателство. Аз съм станал излишен. Добришка община съм станал излишен. Снимките не са били доказателство с лепенките и било неудобно на децата. Че те мислят, че това не е доказателство. Всеки може да го да лепне една лепенка. Прав. Така. Примерно. Та, доста неудобно, но ще и за рисуването. Е как? Сега от вътрешно министерство, естествено, те знаят за това нещо, точка. Но инспекторите, които са в столична община, и в София област, те, за тях не е било доказателствен материал, защото и те може да го направят така. Те могат и... А! Аз казах истината! Смятайте за каква истина. Тяхната санкция е да хванат хората, които се занимават с това нещо. Това е нормално. Но... повечето хора... мисля, че не е нормално, защото няма рекламни гърби. Така. Новото поколение, старото ново поколение, новото старо поколение, за жалост е превъзпитано и възпитано по много погрешен начин. Аз мисля, и много малко хора мислят като мене, от общото мислене спрямо тяхното мислене, еднолично независимо, да мислят какво си искат. Но продължението е защо се надрусва мозъка, зрителната памет с нещастие, с депресия, без участие, никакво желание и продължение през последните 6 години като пагубно от пътната безопасност, от информатиката и информационните технологии, от Министерство на економиката и бизнес, комисиите за бизнеса, с продължението малък среден голям бизнес в столична община, и останалите общини, и области, и областни управители, те знаят това нещо, но по договор те носят отговорност според договорите си и изискванията и характеристиките, което е нормално. Та не мога да разбера следното нещо. За да се изгради това нещо, което съм писал, то не се знае дали ще бъде опазено. Не съм единствения. Много хора пишат и публикуват да е по-лесно, като по никакъв начин не съм използвал хората, защото те и преди си писаха, което е нормално. Нормално е да гласуват доверие, да вярват, да харесват, да не харесват, да влизат, да... спрямо да гледат тази медия, тази телевизия, този кабелен оператор и така нататък. Много се извинявам, но премидално спрямо на косъм на лист, с продължението, с трептящите да бъдат седен с арматурно желязо, с тухли единички, тухли четворки, ЕПК, панелни плоскости, спрямо панелки, спрямо продължението в строителството и начин на изграждане на строителството с изолационни материали, образно казано, продължението. Било неудобно, че понякога хората прекаляват. Статистиката и данните и продължението, или бъди добър, аз не съм лош човек. Когато никой не е сети за мирсън и аз съм имал някакви изказвания, много се извинявам и употребявал съм нецензурни жаргони понякога, което за мен не е нормално това нещо, но понякога и всеки... по някакъв начин, нали, ако целта ви, че няма да ставам президент, аз съм с президент на компанията си.
Ако няма да ставам премиер, аз съм с премиерското, много се извинявам за гърлото, просто ма целят по правилен начин и продължението спрямо любопитството с ехо. Ехо означава чуваемост, докато водя разговор да ма целят в гърлото и в ушите. Пак казвам, преди 2016 година няма кой да ма смазва от 1985 година, защото лъжите. На 20% за 20 лева, като за касетката, плюс 18 години, че не са знаели, но се извинявам. Кредита на Ейбъл, спрямо столична община и много други общини, да са фалирали по този начин, това означава, че трябва да бъдат сменени почти всички служители, които ни разсъждават по начин, по който трябва да разсъждават по правилен начин. Но трябва да се обясни ясно и точно, че така не се постъпва и така не се прави, защото столична община с част от приходите са купуват дълговете, които са измислени дългове. Което означава, че по пътя на логиката и от правосъдна гледна точка, и от правосъдието, и от полицията имат някакво логическо обяснение, че и това е вярно. Поне е голяма част, но да не си изгубят работа, те си гледат задълженията си спрямо продължението. Това е доста неудобно. Мога да ви кажа, аз съм бил на две дела. Лично аз бях там основният свидетел. Другите бяха невинни, както и аз бях невинен. Но бях направен потърпеж спрямо мнението на много хора. Което означава, че някакви хора са спекулирали, че такива като мене трябва да бъдат отрепани от военна полиция, от полицията или от бившите, или те дет нямат нищо общо по принцип, както и аз. Но за пътната безопасност, пак питам, къде през последните 6 години ви учете по института по пътна безопасност цялото ви ръководство по области, както и Държавна агенция по пътна безопасност, без да се измъкват някакви хора отпреди за еврофондовете? Много се извинявам, няма как да бъда добър с това нещо. Относно мнението, че лева трябва да бъде запазен спрямо еврото, нормално е да бъде прието еврото за плащане на нашата система, но да бъде запазен лева. Как става това нещо? Исторически България има богата история. Какво означава богата история? Богата история, тези 500 години няма да спрат, но се оказва, че тези 500 години влияят на тези 500 лева. Нормално е да не се засяга това нещо, но ще ви кажа още едно нещо. Над 1 милион и половина чисти българи са в чужбина и живеят по икономически причини и причини, че България все още не се оправя, затова не са се върнали. Но за да се привлекат българи, които са живеят по принцип в чужбина от самото начало, трябва България да стане по-привлекателно. Това е правилно 5 години. За разликата от последните 6 години нищо не беше подготвено, само кадри на части, на косми, на листа, така, по този начин. Прази се изцяло, ясно и точно, до там. Свършате си работа, от там, ако имате желание да ви оставят, ви остават. Един човек нищо не може да направи, аз, както и вие. Но когато се обедините в статистиките с положителното нещо с писане и по правилен начин се изразявате мнението си, трябва по правилен начин, демократичен, републикански демократичен правов начин, без нагнетяване на напрежение и продължението. Има много нахлувания с продължение спрямо протести и така нататък, но явно някои хора било неудобно, че били регистрирани и регистрирани някъде по принцип. Ще ви кажа какъв е принцип. Аз в принцип нямам с хора, които паднаха толкова ниско за една такса. Да се яжда за всяко нещо, като гледат сивито на хората. Какво означава сиви на хора? На хората. Сивито на хората. Сивитата на хората означава това, с което се занимават по принцип. Може 2 милиона българи да се занимават с едно и също подобен на мене, но това е плюс. Това, което мога да ви кажа. Благодаря за вниманието. Много голям плюс.